Здравейте, Amusenet, разкажете за вас. Здравейте, Amusenet, българска IT софтуерна компания, правим продукти за казино индустрията и всичко това го правим тук при нас в България. Разкажете защо подкрепяте събитието. Подкрепяме събитието, тъй като сме в търсене на талантливи кадри в фронтенд частта. Както казах, ние сме продуктова компания и съответно нашия продукт се произвежда в Amusenet и затова искаме да се запознаем с такива хора. Супер! Какво ви харесва тук на GS Talks? Това, което най-много ни харесва е точно това, че тук изграждаме първия контакт с хората. Това е първият ни разговор и съответно това е пък тяхна стъпка напред да дойдат в процес при нас. Благодаря, Amusenet.